Аз съм полусириец, полубългарин, но съм роден тук. Не съм живял в Сирия. Майка и баща ми се запознават като студенти. Може би това е една типична история за миналото, защото в днешно време няма толкова голям брой арабски студенти в България. Много е трудно да кажеш коя половина от теб е по-силна. И двете са много специфични за районите, в които се намират. Когато съм в Сирия, говоря за България, обратно. Когато България, говоря за Сирия. Много хора така оставят впечатлението, че показвам повече арабското. Не е така, аз се гордея и с две си половини. Това ние имахме един спор за Либия. Кадафи е лош, безспорно, но казах само, че опозицията са лоши, че те са пълни с ислямисти, с цели и така нататък. Аз няма как да харесвам нито Кадафи, нито опозицията. В това отношение си абсолютно прав, ако оценяваш, че само че съм равно отдалечени от двете гледни точки. Двете позиции. Аз в случай не ти говоря за опозиция, т.е. не ти говоря за организираната опозиция, която води военни действия срещу Кадафи. Аз ти говоря за обикновени хора, за мои приятели, които познавам. Това вече за мен е индикацията, че наистина е стъпка напред. Защото те са вътрешните независими източници, разбираш? Според мен няма проблем да има в едно много общество, каквото сега Либия ще бъде. Боже, мърша има навсякъде. Но имам преди, че ето в Европа също има всякакви, нали? Какво пречи в една арабска страна да има всякакви? Изобщо интереса ми към арабския свят и към тази част на света, Северна Африка и Близък Изток, започна, може би, в 12-ти клас, когато бях в класическата гимназия в София. Никога не е имало тенденциозност в семейството ми или в обкръжението ми да се занимаваме само с тази тема или нещо подобно. Напротив, това е чисто мой интерес. В 2009 година създадохме аз и няколко души, специално с арабистика в Софийския университет. Създадохме такава неправителствена студентска организация, форум за арабска култура, като избрахме форум съвсем нарочно поради по-голямата откритост на самата дума, че не е някакъв клуб за висши хора един вид, а че всеки може да дойде, ако му е интересно. Плаши ме и ме дразни в едно и също време стереотипизацията относно арабския свят и в нашите медии, и в западни най-вече. Плаши ме поради причината, че така се заражда и се поддържа на омраза. Тази омраза се поддържа на религиозно ниво, което е много опасно. Лошото на стереотипите е, че те са много лесно усвояеми. Те са някакъв вид паразит, който се пренася. Ислямизма като идеология, което не е никак типично за тази част от света. И ако направим една ретроспекция, ще видим, че от 80-те години насам всъщност съществува така наречен ислямизъм. И това точно се развива в контекста на репресиите на режима към собствения народ. Тоест бедността и социалната несправедливост, липсата на баланс, поражда тази идеология и омраза към режимите. Всъщност за това тези радикални движения са голямата си част по-организираната опозиция.
на режима. Затова и се създава впечатлението, че едва ли не само ислямистите са опозиции, те ще дойдат на власт и така нататък. Просто тази част от света, Северна Африка и Близки Исток, над 40 години, живее в абсолютно едно и също статукво, дори се влушаваше. И може би затова в Египет излязоха толкова хора на улицата, просто защото те нямат какво да губят. Калиматун уриду ан туктаба аля кабри. Думите, които искам да бъдат написани върху моя гроб. Ана хайюн митлука. Ва ана вакифун ал-ан иля джанибика. Фагмед айнейк валтафит тарани амамака. Аз съм жив като тебе и стоя край тебе. Затвори очи, обърни се и ще ме видиш пред себе си. Джубран Халил Джубран. Идеята за свободата е наистина много силна в момента в арабския свят. Свободата на лично изразяване, на протест, свободата да кажеш мнението си и да имаш пари, като не можеш да упражняваш най-основните си права, няма смисъл тези пари в крайна сметка. По време на протестите много хора загубиха роднини и приятели, включително и аз загубих приятели в Египет и в Тунис. Аз се надявам, че тяхната смърт няма да е била напразно. Те бяха момчета на моята възраст. С действията си различните активисти в отделните арабски страни доказаха, че действията на един човек могат да преобърнат много неща. И самозапалването на тунизийца Мохамед Буазизи доказва това. В България положението какво е? Нека си спомним студентски протести. Спящи клетки. Спящи клетки. Нали? Забравих на кой беше тази мисъл, че свободата е отговорност и затова не всеки обича. Сещате ли се, че във всичките ни... Не знам, мисля, че във всички балкански езици го има. На арабски със сигурност има такава поговорка. Нашата е... Дай му да избира, па му гледа и сеира. Арабската е либът да тхайирхо, хайирхо. Ако искаш да поставиш някого в небрано лозе, дай му да избира, същата е. Значи, като има избор, като няма избор, лошо. Едно време, като можехме да избираме между работническо дело и отечествен фронт, беше лошо. Сега, като избираме между 50-60 или не знам вече колко ежедневника излизат, тройно по-лошо, защото нали, 3/4, да не кажа 4/5 или 9... Десети жълти и от жълти по-жълти. Кое е по-лошото? Да има избор или да няма избор? Да има избор да се направим на читави медии. Арабските революции в момента е, че по-голяма си част от арабските страни над 60% е младо население. Тоест, говорим за под 26 годишна възраст. Това е огромна енергия и маса от хора, които желаят да живеят по друг начин. В България от една страна това е голям така парадокс. В едно и също време е много спокойно. При нас няма такива сътресения, дори в сравнение с други балкански страни. България в момента е най-стабилна. В същото време това поражда една огромна скука, която така приспива гражданското чувство. В същото време пък виждаме, че се удря по свободата на словото от време на време. И това някакси не дрази никой, което или дразни една част, примерно някакви граждански организации,
малцина хора, виждаме на протести за такива неща, които, за съжаление, свободата на словото и демокрацията, звучат много, много така странно и далечно. Тоест, едва ли не ние вече сме получили, но всъщност не е точно така. И ако се върнем 2009 година, мисля, че бяха протестите на студентите в София, ще видим, че то не беше изобщо така и някак си на подобни протести, ето само един път се случи, 2009 година, след това се събират не 200 души. Но някак си тези 20 години на преход уби желанието на младите да участват в страната си, в формирането на обществото и в крайна сметка да те не вярват, че от тях зависи нещо, което е голяма грешка. Напротив, точно от младите зависи. Малки истории от понеделник до петък в 17.40.